Здравейте, скъпи приятели и приятелки, и добре дошли в новата игра на страницата на Нефритени яйца, където вие задавате вашите най-големи въпроси, свързани с яйцата, а пък ние ви отговаряме в тези седмични видеа. Аз съм Силвия Матеева и съм треньорка по мандала, танци, практики за вдигане на женската енергия и съответно много усилено работя, използвам яйцата както лично за себе си, така и в практиките с жените, които правим. Така че аз ще отговарям често на вашите въпроси в тези видеа и ще се виждаме от тук нататък във връзка с тази игра. Най-честият въпрос от тази първа седмица. Въпреки всичките материали, информация, която сме пускали по темата, все още най-много искате да знаете как да направите своя най-правилен избор за яйце, за вида на камъка и за размера. Така че нека за старт на играта да изясним веднъж за винаги този въпрос. И разбира се, следващите седмици ще отговаряме и на другите питания, които имате, които са доста интересни. Първо, нека да започнем от това как избираме какъв камък яйце имаме най-силна нужда в този момент. Мога да отговоря съвсем простичко и ясно, че ако изберете нефрит за началото, няма начин да сбъркате. Нефритът, това е камъкът на женската полова система. Това е камъкът, който нашата вагина обича. Това е камъкът, който са използвали жените, наложниците на китайските императори в древността. Съвсем не случайно. Той балансира тази област, както физически, така и енергийно. Това е чудесна профилактика за редица симптоми, заболявания в тази област. И редица от тях могат да бъдат действително излекувани по този начин. Това е камък, който отнема негативни влияния или наслоявания в това пространство, изобщо в женската система, и отдава позитивни. Така че дори ако на вид или на снимка ви се струва малко по-обикновен, отколкото са някои други ионни яйца, повярвайте ми, ако започнете с нефрит, няма как да сбъркате. Това е камък, който така или иначе тялото ви ще ви благодари, че сте се здобили с него и го използвате по този начин. Така, оттам нататък, ако искаме и следващо ионно яйце, чрез което да задълбочим влиянието върху някаква сфера от живота си. Другите ионни яйца, съответно камъните, от които са направени, те имат силно въздействие в дадена сфера от живота ни. Например, розовият камък много силно въздейства за любов, романтична любов, но и любов и грижа към самите себе си. Ахатът е камъкът на защитата, на чувството на безопасност за хора, които често изпадат в състояние на страх или пък имат страх, че се разболяват или се разболяват често. Авантюринът е камъкът на смелостта, на приключенския дух, на готовност за новото, за вземане на решение, за встъпване в нов период от живота и така нататък. Всичките описания можете да ги прочетете подробно на страницата на нефритените яйца на JadeXL. В блога, в видове камъни за ионни яйца, там има описани всички налични камъни, за какво те въздействат най-добре. Имайте предвид, че обсидиан е камък, с който е добре да работите наистина след като имате практика с минимум с нефритено или с друго яйце, и дори бих казала опит с други енергийни или женски практики. Това е доста силна енергия, доста тежка енергия и жени, които нямат много опит в тази област, могат да започнат наистина да усещат големи предизвикателства в процеса, защото това е много силно и дълбоко изчистващ камък. Така, прочитайки вече за какво въздействат различните яйца, това е, разбира се, първата стъпка, но моят съвет е да се водите преди всичко от това, когато погледнете
снимка на яйцето и го видите на живо, да усетите с кое от тях имате най-силна връзка. Кое ви привлича най-силно интуитивно? На кое яйце тялото ви реагира най-силно? По всяка вероятност това е вашето яйце. Ако имате съвпадение между това, когато четете описанията, и това как интуитивно или на телесно ниво, от кое яйце се чувствате най-силно привлечени, това със сигурност е вашето яйце. Но така или иначе аз бих дала винаги превес на тези телесни интуитивни усещания пред това какво ние с мозъка си мислим в този момент, че се нуждаем от него. Така, веднъж избрали вида на камъка, как да изберем размера. Има едно най-общо правило за начинаещите, че ако жената е раждала, няма значение дали по естествен начин или с секцио, то е добре тя да вземе голямо яйце, ако не е раждала, по-скоро средно. Така или иначе тук също се включва нашето усещане за собственото тяло. Всяка жена би следвало малко или много да познава своята вагина и състоянието на вагината. Колкото по-тесни сме в дадения момент, това означава, че бихме могли да започнем с по-малко яйце. Идеята е, че ние трябва да усещаме яйцето при упражненията. Ако, например, сте раждала или по натура сте малко по-широка или по някаква причина, заради някакво заболяване, мускулите са по-отпуснати. Ако започнете с по-малък размер яйце, вие много трудно ще го усещате или може то дори да не може да се задържа и да пада. Ако пък сте по-тясна, бихте могли да започнете с средно вместо с голямо. Съответно, ако не сте раждала. Защото е много вероятно да успявате да го усещате и да го задържате без проблем. И тогава това е важно. И така, общото правило е, колкото повече стягаме мускулатурата, колкото по-гъвкава става тя, колкото повече практикуваме с яйцето, във времето можем да използваме все по-малък размер и да усещаме как започваме да го чувстваме, въпреки че е по-малко яйцето. Все пак имайте предвид, че да започнете директно с малко яйце е прекалено голям скок. Това много трудно мога да го препоръчам за която и да е жена, когато говорим за упражнения. Ако става дума за това да използвате яйцето, примерно в мандала танц, някаква женска практика, където съчетавате ефекта, то тогава, ако знаете, че имате стегнати мускули, можете да използвате и малко яйце за тези практики. Лично аз се чувствам много добре, когато практикувам мандала танц с малко яйце. Но когато правя упражнения, по-скоро ги правя с междинно или средно. Така, надявам се наистина да изяснихме различни неясноти, които имаме по тези въпроси, да направят избора ви по-лесен и преди всичко не забравяйте, истински грешен избор няма. Ако отвътре интуитивно, чрез тялото си, чувствате, че някое яйце и някой размер е вашият, доверете се на това чувство. Не влизайте в клопката на идеята, че има как нещо много да объркате и решението ви да не е правилно и да нямате точния ефект. Доверете се преди всичко на вътрешното усещане, имайки предвид тази базова информация. Бъдете смели, не се притеснявайте от това дали ще направите перфектен избор. Бъдете смели в усещането си и със сигурност това яйце, което вземете, ще има какво да ви даде, което е наистина важно и нужно за вас в този момент. Така, малко по-късно днес ще пуснем и новият пост с новата възможност да задавате вашите въпроси и добавяйки ги към въпросите от предишната седмица, ще видим кой е следващият най-често задаван въпрос, който предизвиква най-много интерес от вас и ще му отговорим през следващата седмица. Целувки и прекрасен ден, скъпи мои! Чао, чао!